Здравейте, аз съм Здравко. 5 години работи на циколяри и нищо ми нема. Представете си. Еха. Ето е къщичката. Да. Може да слезем надолу? Да, искаш? Добре. Човек. Мале беше направо бисено, тогава направо. Беше. А ти тогава Пак нищо не мога да. къде? Аз човек бегах на сега, аз нямах на представа къде съм, то беше тъмно. Вичах се биех от дърветата, беше направо. После спуснахте и после не знам какво стана с мен, пипанах и си спомням. Кой е това ще не се знае? Преди колко години беше? Година има? Има вече почти 2 години. Почти 2 години. Мале, като погледна тая къща ме побиват тръпки. Колко се позвола. Тук има и чешмичка. Както го нямаше преди. Имаше, но то беше там и го видях. Спомням ти има това. Помниш, ние бяхме тук на това, това го нямаше. Колко да бъде. И пред... Убиват на тръпки. Колко е разглобена, човек. Такава ли е била преди толкова време? Не знам, беше тъмно. Трябва да погледнем около на тавана. Ще падне това. Не, криси, не дей. Чакай да видим. Само разгледай, че... Ох, Какво има горе? ще сега да пъкне. Мале горе, колко разбито. Ако бях видял през деня вечерта, нямаше да се навия да дойде. Нали? Да. Сега е свето, спокойно, няма да стане нищо, поне така мисля. Бях в кал целия. То и аз. Преди, последи се, аз падах като нищо, но се биех дървета, какво ли няма. Виж колко е хубаво сега през деня. Да, но Спокойно. по-различно е, не като преди. Ако тази къщичка Ай, преди беше бяхме моя... по-малки. Ако тази къщичка беше моя... Щеше да събори, ще да я ремонтираш. Ще да се направя шмичката. Тук има чешма, бе. Wow, тук има. Еха. Тук нека се по-запази. Явно тук преди не е имало осветление. Не знам. Виждам да е имало осветление. Внимавай. Да пине малко, да. Аз бях тук надолу. Не си спомням, аз не беше тъмно. Поне така ми е, защото помня, че тичахме и пое нагоре, аз надолу. И след това не помня нищо. Много интересно човек, тук виках. Се, обаче... Искаш ли тази вечер да дойдем пак? Не, няма да се навия, не. Моля те, този път заради мен, миналия път беше заради теб. Сега заради мен. Нищо не търпим, това също. Може да не се получи. Ето се спъгне мале. Тук е човек. И някъде насам ли беше? Да, имаше много вятър. Беше много страшно. Викове. Вятър. Да ти кажа по-лаба, аз не съм те разказвал за това. С клетка кибрид. Пробвах да се запалвам нещо. Беше много страшно. Айде тая вечер да дойдем. Не искам. Айде моля те, тая вечер заради мене. Айде. Миналия път дойдохме заради теб. Няма да се навия толкова да дойда. Няма да стане този път нищо. Ами ако стане? Споко. Какво миналия път преживяхме, сега пак ще излезем.
да скачим там горе. Къде? Хайде, да спушим по една сега. Да, ще стреме да пушим. Ау! Удари ли се? Внимавай. Какъв е гората? Обе! Да. Ти го казвам. Ще? Да пина малко. Пини. Май по-мирише на вода. Не знам. Маркия. Хвърли го по-добре. Кой знае колко века е тука. Оф! Май, то баир голем бе. Пак ще има си дома. Нати едно лукче от мене. Мерси. Но то верно има главата на лук. Да. Нещо ли? Да. Играме без музика. Дай, дай, това е си го заври. Пак ти го кошката, човек да ни гони. Пак си тъпата го кошка, абе си пия в гони. Абе, скъсаваш пантона, бе. Кари пантона, пак кошката. Абе, какво е това, бе? Нищо! Бегай, нищо! Нищо! Абе, това нищо ли беше? Ами да, бе. Абе, за какво ме плашиш, бе? От скажи, нищо, не бе, гони бе, нищо бе, ти. Беем от нищо. Не е тъп да Не, си че го лесен. пребием то нищо. Не е тъп да си лесен. А нищо още ли е там? Ама това нищо още ме гони. Ама гони ме. Гледай бе, това нищо още по мене, бе. Ей, какво това нищо, бе? Нищо, бе. Къде? Ама нищото ме спира! Оф, не ме е страх от нищо, бе! Мен не ме е страх от нищо! Добре, не ме страх. Май още ни гони. Ама страх ме! Кажи, не ме е страх от нищо. Не ме е страх Не от ме е страх от нищо. Не ме е страх от нищо. Нищо. Седна и пише как се чувствам ли, дишам, издишам и тръгвам на място, където другите викат. Упъвам се, пускам си беги, викам и в тишината се крия и гоня в мислите си ви. И да наминете, минаваме годините, сезоните се сменят, а с тях и римите. Извинявам се, къде са ми обноските, сърцата си под нос, днес видях да носите. Притрити като стари длани са очите, свети майката е, се от стари рани са петити. Ръцете горе, много ясно знаеш кой е. Видиш ли да се усмихва някой в тълпата, той е пал си да ги стрижа. Всичките нарече движа, кефя се на музиката, другото за мен не го е грижа. Останете си със здраве, аре чао и рести писа, брат ми ник на здраве. Swagging out of control. This boy got that soul. Give it how I live it. Nigga can't fuck with it. Gotta give it to you, bro. 'Cause that's how I'm living.
This right here is something we callin' the stick up. Musical interrupter, place no one, no other. Keeping it well protected like a dick up in the rubber. Faster than Flash Gordon, flying like Mike Jordan. Daily stacking papers so I can cop something foreign. Mastermind of change, man, these fools just stay the same. I'm flipping all these genres like Ferrari switching lanes. Bigger than Godzilla, Killer Miller, 2 Miller, bigger figure. Go figure this nigga to be more realer than the realest killer. Top notch, top dollar. Make them scream, make them holler. See me on the freeway, riding something lovely. Everybody knows me. Making all them hot tracks, can't nobody stop that. Just let me be me. Ooh, swagging out of control.